И здравейте, приятели, аз съм пак Флеков, тук сме с Max 156 и 3D Брил. И днеска ще ви покажем... Здравейте. Днеска ще ви покажем какво сме направили на другия ни Skyblock. Казахме в миналия епизод. И като за начало... Ферма. Да, виждате ферма от дини, тикви, шугаркейн, жито и кактуси. Отдавна не сме идвали тук, затова доста растения има. Ето там, Флеков, покажи им гората, където получаваме много дърво. Да, направихме си нещо с гора. Може ли малко дърво да направи чиста? Човек, моля те, имаме си много дърво в честа. Да, а в честа имаме много работи, даже 2 честа имаме. Флеков, покажи им. Да, тук вижте, много сме богати, пак от Warpmin взимаме нещата, кофите сме си ги купили, както и от шопа сме купили втора лава, с която сме направили още един cobblestone генератор, както виждате. И това беше първия, това е втория. Тук и в другия чест тези работи. Сега ще ви покажем басейна. Той е предоставен за риболов и ако няма чая, почваме и така да плувам. Хора, имате ли храна? Отиди на Warpmin и хъпни малко тортичка. Така се плува. Да, и ловим риба. Може да мога да се Warpmin ловирам? И му да кое? Ела, ти дам дини. Драги зрители, може да видите каква е онази огромна постройка и там. Това там ще строим моб спаунер, където ще се спаунват разни монстри и една вода ще ги да падат и ще събираме всички айтеми. Да, обаче още не е завършен, той даже не е почнат. Вчера почнахме, ама нито мърза да го довършим, затова започнахме да правим клипове на другия Skyblock, който до сега снимахме в първите 2 епизода. Да, сега тук ще обера тиквата и дините. И тук вече тук не само за cobblestone генератори, ами за единен фермер сме изпълнили мисиите и сега събираме тикви за тиквен фермер. И sugarcane. Да. И самата захар събираме. И доста стакове имаме. Както знаете, дърта е тук много ценен материал. Както виждате, вече събрахме почти всички тикви. Така ще направя шугара на захар. И вече имаме 44 захар, което е добре. Ще сложа айрана да се пече, ако има въглища в печката. Да, има чаркол. Как ги заредил? Че обърках, така. Слагаме и смятаме това да беше разходката, пък сега да си продължим в Skyblock Emerald. Съгласни ли сте? Да, само да сложим епизода на пауза. Да, само да оберем кактусите и слагаме епизода на пауза и се върнем след малко. И, драги зрители, както знаете, ние ще се целим да направим и другия си Skyblock. Същия. Пълно копие. Пълно няма, малко ще е по-разместено. И сега паузирам клипа. Така, върнахме се в Skyblock Emerald, както ви казахме. И сме разширили острова, а тази фиданка още не е пораснала, както виждате в честа. Нямаме никакво да... Имаме хопър. Яко. Желязото се е изпечило, сега ще сложа другото желязо. Да се пече. И аз мятам да покупая малко на Warpmin, а пък ви съберете cobblestone. Нямаме кирки. Аз ще на мен пък ще ми трябва кирка за Warpmin.
Така, наядох се с тортичка. Тя е моята любима храна. Така, сега... Другото Sugar Case се е развил и вече имаме 2 стъка Sugar Case, за да растат. И дами и господа, в момента събирам желязо и като поразни дървото ще събираме голд и такива по-трудни неща за събиране. Като редстоун и такива работи. Флеков, къде е пясъка ни? Пясъка или съм го изкопал, или е вътре. Вътре е колко. Сега ще сам аз фермата за кактус. Добре, аз след малко ще ви я покажа. Само, че нямаме дърво да направим стълбички като в онази. Да, обаче това ще стане в последствие, когато станем с прекалено много дърво. И тук що изкопах кол и веднага под кола намерих желязо. Доста кола. Сега ще пробвам да направим нещо, което трябваше да направя отдавна. Какво нещо? Фиданката. Така стигнах до лазуритен блок, който ще го щупя. Стиляне, какво правиш? Ще видиш. А само не мисти фиданката, защото така още по-бавно ще порасне. Той е примес. Пази Боже, да оцелеем. Така сега ще ви покажа. Намерила някаква друга фиданка. намерих друга. Сега ще ви покажа една стаичка, където има много руди, обаче има и много монстъри, което е гадно. Така ето тук долу има стаичка. О, чакайте, че видях лазурит. Който аз мисля, че лазурита няма да ни трябва много, макар е. Ние да го събираме. Така, долу сме. Има, както виждате, много работи. И видяхте редстоун, който е много рядък. Само че аз нямам така кирка, с която да го щупя. И дано да няма силвърфишове и такива работи. Така, натам е тъмно, не ми се ходи. Така, хора, аз мятам да идвам горе в Исланда. В Айланда, не? Че мога да откъпа на фиданката да полика, за да мога да я взема. Каква е тази друга фиданка, бе? Намерих И един ми се обажда, един тапанар ми се обажда. Аз ще посея кактуса. Ние няма... да, имаме кактус. Здравко, къде отиде? Надолу съм. Добре. къде надолу. Долу спусна ги на струя вода. Да, тъкмо това ще да предлагам да пуснем стора вода. И така ще събираме дърта, който... Която е долу. Да, дърта е който е отдолу, така ще го събираме, за да имаме повече дърт. И аз смятам да почвам. Аз съм доста надолу, затова че ще ме напиша Исланд. За да се върна. Аз вече съм направил дупка, да знаеш. Да, аз в момента съм във водата, само че също съм много надолу. Ще спра водата! Че от коя дупка влезе, която аз направих? Даре! И както виждате, то се почна. Трябваше да сложиш и така отгоре, защото няма как да са. Така. Тук ще мръдница да запуша. Стана ли? Айде да запушим дупката. Чакай. Да, наистина, дай да запушим дупката, па после се върнем. Да, после ще напишем Исланд. Не, ще я щупим, няма смисъл. Чичо. Така, аз ще почвам да събирам това нещо. Да, я ще събирам дърт. Както така казах... направихме и в миналия си сървър. Кой ще пада?
Карай, аз ги взимам. Хора, къде? Това вода беше. Пробил тук дупка е. Какво? Той си пробил дупка. Аз я пробих. Аз я пробих без да искам. Така, гледай, че където капи вода да не копае. Да не копаеш. Пак е вода това. Колко дърт имаш? Колко дърт имаш? 8. 8. Добре, аз имам 22. Служи кабелстоун. И сега... Ама кабелстоун, за да може да вземем дърта. И тук ще сложа по принудителност едно дърт. Танка може да ме убие. Това е лавата. Фък, пусни кабелстоун. Чакай само да го намеря. Служи кабелстоун да. Чек, не трябваше така да правиш. Хора, майка Алсон генератора е щупен. Да. Защото не тук ми трябваше и тук да го сложиш, защото сега спря лавата. Сега ще видя дали съм спрял. Няма лава вече. А какъв е този камък тук? Ти си го сложил. Сега сами! Нямате вода, забрави да се чуете. Забрави! Така, няма да рестартваме сървъра. Как ще си върнем лавата? Виж сега. Камъкът ще го събираме от LARPmin, а пък като съберем достатъчно пари, ще купим нова лава. Става ли? Да. Така, я да видя, да, ти се спря лавата. Добре, сега това го запуши. Аз вам камъка да сложа тук пръст. Така. Копайте бакона. Ало? Да. Копайте. Не виждаш ли? Успяхте ли да генератора? Не, ще събираме пари от LARPmin. Решихме да събираме кабелстоуна от LARPmin и да събираме пари за лава. Моята тъпа грешка, извинете зрители за това. Карай, значи виж, от тук нататък, тъй като сме достатъчно разширени, няма да разширяваме повече и всеки кабелстоун, който събираме, ще го продаваме, за да може да печелим пари. И като съберем 200 кабелстоун, ще вземем, защото те са по едно левче и ще купим една лава. Става ли? Кой събира парите? Не знам, ако искаш ти. Сега ще паузирам клипа, защото ще отида на LARPmin да събирам камък. Здравейте, върнахме се. Кирката ми свърши, за това ще отида на LARP Shop. Така е. Приятели? Ето на LARP Shop. В момента ще продавам камък. За по едно левче и събера 44 лева, които ще ги събираме за лавата. Сте ли по-добре си стигли Майнкрафт, защото... Така, готово. Аз съм се изтрил. Здрав. 3D. Да? Ще ти пратя